Колеги, днеска ще пускаме поредното Грако Марк 7, въртящата помпа Max Life, оборудвано с макара и всичко необходимо директно за работа, пистолети и така. 8 часа, след малко ще сме на обекта и ще ви заснемем видео как работи. Който иска, София Фарбен БГ, Бургас Серафимов Системс. Проконтрактор. На грехото и аларма съм му сложил. Когато пръскаш, филтъра за високото го махаш и е тук, по разбитие навсякъде, слагаш грес. Тая е за перфоратора, става, защото е прозрачна. Аз съм когато пръскаме боя, си го слагам филтъра. Ти боя имаш, бояджийска не ти трябва. Да, принцип. Тук се слагаш спокойно. Буталото казахме, така не го смазвате, нали така? Да, това го забравям. Да. Сега, тук дисплея цъкваме, нали? Тук потенциометъра винаги трябва да ви е намален. Цъкваш, имате Bluetooth, не знам дали знаете. Но това е вече за професионалисти, има такива по интернет, те са. Така, изчаквате винаги 1-2 минути да зареди кондензаторите. Няма значение каква е машината. Хубаво да се заредят кондензаторите. Буталото е горе, казахме. Пускаме, ето го долу, спираме машината. Ето е долу, освободили сме, изключваме машината и тогава махаме конусната гайка да почистваме. Винаги трябва да е долу буталото. В момента не е баш долу, ще го пуснем да отиде долу. Оп, долу. Така. Защо е долу? Защото има една втулка и ако извадите конусната гайка и буталото е долу, то държи тази втулка, може да ви изпадне и втулката. Тя има и неуплътнения и ги накъсвате. Затова го вадите ето така. Винаги както другата си я пускате на байпаса. През малкия кракет тук. Това ви е една тръбичка, която се разкача. Тя е подвижна. И сега ще разберете как източваме материала и какво правим. Стартираме. Сега слагаме материала и почваме да работим. Сега вземаме пистолета. Стискаш пистолета. Завъртаме. Тя върти от циркулация. Нали, тук се върти. Изолираме кръга. Тук вече спира да върти и почва през пистолета. Оп, обръщаш, пускаш пистолета. В момента, който ти протече багара. По същия начин източваш материала и почваш да я промиваш. Една промивка, втора. Просто тук, за да не разкачаш цялата система при Грако, защото не са цепи от тук, си го държиш от тук натиснат. Да. Ето е. Марк 7. Перфектно. Добре ли като настоява? Ела го избе, огледал се става. Перфектно. Има неравности по стените, леко натискаш. 15-20 градуса няма. Тук имаш неравност. Не трябва да се. Така, хубаво, на може няма нищо. 15-20 градуса няма. Плъзгаш и натискаш. Не трябва да обираш материал. Това означава 1 кило си пръснал, 1 имаш на стената. Не да обираш и да връщаш. Не. Спокойно. Да видиш колко е отвореното време. Това е багара, не е като другите. Ние сме сложили 7-800 грама, перфектно. Сега, не е хубаво да стои под налягане никога машина. Като спреме, да. Да. Не е проблем. Виж, обаче тя се мъчи и се опитва да наваксва. Няма смисъл. Намаляме потенциометъра, обръщаме. Ето, колегите сме ги обучили. Даже съм им подарил дъла да си чистят машинката. Паковката е багар. Ето, вече пръска. Давай.
така, това ти е играта. Перфектен. Вижте, с 30 единицата го слагам много равномерно. Малко по-бавно, но по-равномерно. Така че няма смисъл да бързаш. Много добре става. Можеш и така да повтаряш след 30, 20, 30 минути мокро в мокро. Също става, когато ти е мазилка. Когато и картон, избягвай да го правиш, защото картона поема много влага и почва да поддава.